Здравейте, потребители на YouTube. Здравейте! Не, че не сме се виждали отдавна. Искам да кажа, че създадохме Facebook страница, харесайте я. Във всеки клип в YouTube долу в описанието има линк към Facebook страницата, харесайте я, ако обичате. Ако ви харесат нашите клипове за Minecraft, CS още нямаме за SAMP, абонирайте се за мен. Извинете, но просто страницата е малко нова и... Ние не сме обработили все още. Да, все още нямаме корица и други глупости. Да. И затова няма да е... Хетки, трябва да ти споделя нещо. Добре. За групата ли? Трябват ни снимки... Да. Трябват ни снимки в Ние искаме в линка в описанието, не в описанието, извините, в коментарите на този клип, който ще кача, да напишете какво искате да има в нашата Facebook страница и ние ще го сложим. Пребърнах малко чипа, няма проблем. Иво, виж чата. Ето тук има един престъпник, ето да го хванем. Стреляйте го! Ето го пред нас е. Не са престъпници. Престъпники и ти просто не си полицай, ето го пред нас е. Да, пред нас е. Да го хванем. Малко трудно. Бачи как лагва. Мен не ми лагва. И на мен малко ми лаги. Да, на мен. Вече ми лагва. И така, също така искам да ви кажа много неща, но първо искам, ако искате IP-то на този SAMP сервер, напишете искаме IP и ще го сложа в описанието. Естествено, ако искате, също така и Хетки намисля нещо за Minecraft, но ще направим клип, когато решим. Също така Dead Pesho смята да направи някои плагини, да направим сервер на Minecraft. Хеткил Какво? смята Да, разбрах ви вече. Да. Сервера, надявам се да се получи. Да се разви. Няма да имаме, ние нямаме врагове, дори да не ни харесвате и да ни мразите. Ние няма да ви обръщаме внимание. Да, ние няма да ви отвръщаме със същото. Искам отново да отбележа в този видеоклип, че не отговарям на хейтерски коментари. Ако има такива хейтери... Не отговаряме. Да. Също така, както казах, аз съм Extreme Game в SAMP, Хетки в Бобито 10, Pesho е Dead Pesho. И така, искаме да... За малко ще бъда АФК, ако нямате напротив, защото имам нещо това. Добре. Смятаме също така. Dead Pesho, тук ли си? Да. Dead Pesho. Да. Кажи на хората, които гледат клипа, че смяташ да правиш сервер на Minecraft. Да, това е вярно. Още не съм го измислил име, но ще бъде скоро. Да. Той ще измисли всичко на сервера, а пък аз ще го държа на моя компютър сервера. Смятаме в този сервер отначало ще сложа един плагин да пуска с кирка, брадва, меч и лопата, iron, за да е по-лесно, така. И този клип не играхме много сам, просто искахме да ви кажем да споделим тази информация с вас. В следващият трети епизод, това е втори епизод, в следващият трети епизод ще бъдем бандити. Това беше от мен, довиждане, аз бях Пекън. Защо? Много малко работихме. Казах защо. Добре, може би в следващия епизод да сме и в друг сервер. Да. Но това се очаква в петия епизод. Иска да кажа в четвъртия епизод. Да, може и в петия, не знаем също. Не, в четвърти, защото в третия епизод, т.е. следващия епизод, ще бъдем... Може би в друг сервер.
бандити или в друг сервер, или в Да. този. В третия епизод ще ви покажа малко дъвтове. Всъщност, а пък в четвъртия епизод ще играем малко на оцеляване. Да. Искам да ви кажа, добре, харесайте мен нашата фейсбук страница, както казах. Аз бях Пекън. Аз бях Хейткил, Аз съм Ивчол. известен като Дейткил. Да. Да, известен като Депеша. Добре, довиждане. И други, това е всичко от нас. Да, ако искате се абонирайте, ако не искате, не искате. И това беше от нас. Довиждане.